става, хора? Аз съм Ради и знам, че от супер много време има видео в канала ми, но просто не знам на каква тематика, хора. Пишете ми долу в коментарите на каква тематика искате да качвам клипчета и в най-скоро време ще се завърна. Темата на днешното видео е какво има пред нас. В днешното видео ще ви помага моят приятел Дани. Здравейте! Двамата ще се редуваме, като един ще бъде с ето тази превръзка на очите, а другия ще слага предмет пред него. Този, който е с превръзката на очите, трябва да познае какво има пред него. Така, хора, аз съм първи с превръзката и Дани ще ми избира, така че да започваме и да я слагаме. Ето, хора, здравейте! Ето, това е предмета, който той ще познава. Ето, Радко, заповядай! Ето тук. Гумата, ти си казах. Сокче. Да, браво. Или, хора, това е първият предмет. Радко го позна, така че следващия съм аз. Ето, хора, това е предметът. И Дани ще го познава. Хайде, Дани, давай. Къде? Ето тук. Това е флашка. И позна предмета. Ето, това беше следващия рунд. И продължаваме. Следващ съм аз. Ето, хора, такъв е предмета. Ето, може да го видите. И сега Радко ще го познае. Ето, Радко. Ето, това е предмета. Какво? Това е някакъв бакпулвер. Не. Не е бакпулвер. Захар някаква. Не. Джинджифил. Не. Ами имаме право по 3 опита, нямам повече. Да я видя какво е. Боя за яйца. О, хора! Това си викам, че ще го обърка с нещо такова и да обърка го. Така че следващ Забравих, съм аз. че имаме такава боя от Великден още. Айде. После съм аз. Ето, хора, това е предмета. И сега Дани ще го познава. Ето, Дани. Тръж. Това е камък. Да. Камък е. Да, това е камък. Аз това си го мислех да го взема, ама той го взе, така че... Хора, преминаваме към следващия и последен рунд, където Дани ще избира на мен. И после аз ще избирам на Лил и свършваме. Хора, ето го и предмета. Ето. А сега Радко ще го познава. Ето, Радко. Ой, хора, това е орех. Да, орех е. Орех. Хора, Радко познава предмета, сега следвам аз. Ако аз го познава, аз печеля, защото той не познава един предмет. Вече, чао. Ето, хора, ето това е предмета. И Дани мисля, че никога няма да го познае. Ето, Дани, гледай. Това е такова за телефон. Май. Не. Нещо деца щипва. Не е първа грешка. Нещо се хваща с това. Някаква щипка. Не е втора грешка. Между другото, ако и аз греша, ще играем четвърти рунд. Да, ще играем четвърти рунд. Това ще е много интересно. Не знам. Предаш ли се? И хора, той не позна. Това е лампа за книга. Тук се защипва за книгата. Това е лампа. Включваш го и той ти свети докато четеш книга. Например, когато ти е тъмно. Да. Хора, продължаваме, ще играем нещо като дуспи. Сега аз сядам и Дани на мен ще избира. Ето го и предмета. Ето го. И сега Радко ще го помня.
О. Това не е кафе, такова там 2-3 в едно към колко. Да, 3 в едно кафе. И хора, познах го. И продължаваме да видим дали сега Дани ще познае следващото, което аз съм му подготвил. Да преминаваме. Хора, ето го предметът. Да видим сега дали Дани ще го познае. Ето Дани. Не бе, то не знам какво е това. Нищо. Лич трака. Не знам, хора. Отказвам се. И това, хора, е държач за листове. На това така се штраква, закачат се листове и той ги държи. Дани не успя да го познае, загуби предизвикателството. И аз печеля. Да, хора, победих Дани. Абонирайте се за канала, като цъкнете камбанката, праснете лайк бутона, напишете ми по-долу в коментарите на каква тематика искате да качвам видеа. А от нас, хора, чао!